момичето за мен. Казвам се Антония Анастасова, 34 години. Завършила съм английска филология в Софийския университет през 2010 година. От тогава живея и работя в Троян, в една мебелна фирма с пазар Израел. Това е свързано с моята работа, комуникация и какво ли още не е. Имам две дечица, поради която е една причина вместо да работя вкъщи, поради COVID ситуацията и така някакво стечение на обстоятелствата. Тъс искам да имам свой бизнес, който в момента върви настрана от работата, която ми позволява да имам това време. След време това да стане единствен мой бизнес и да напусна постоянната си работа. Така, продукти, които ще предлагам моя бизнес, са чанти, чантички, папки, несесери, както и чанти за този тип пазарски, за пазаруване платените чанти и малки ранички, детски ранички, които ще бъдат изработени основно от естествени материали, лен, памук и други. Като характерите тях е, за разлика от някои други, е, че първо някои от тях нямат алтернативно плат на пазара. Например, тези папките, които са формата А4 за учениците, както спускат се с този проблем при моя ученик с неговите папки, които се късаха и чупиха постоянно. За разлика от тях, моите ще могат да се търат в керамията, те са с ципче и ще се ползват дълго време. Така, продуктите, които ще предлагам, са идеални за подарък, както за млади семейства, за новодомци, за студенти, за ученици. Това ще бъдат и клиентите, които ще използват тези продукти. Така, с клиентите и целта ми е да се използват все повече и повече естествени материали. Това е моята страст. По-малко да се използват материали от еднократна употреба и от еднократна употреба. Като базирам се на това, че все повече и повече хора водят природосъобразен начин на живот, като търсят всякакви алтернативи за продукти за многократна употреба, не замърсяващи природата и всякакви такива продукти. Има много такива групи в Facebook, на които съм член и много се търсят всякакви алтернативи. Тази групата е много обширна. Млади хора, образовани, природолюбци, студенти, ученици, техните родители, учениците, разбира се. Така, бюджетът, за да стартира моя бизнес, са ми необходими 5000 лева, с които да си да създам своя фирма, да наема счетоводител, да си закупя необходимото оборудване. Като, тъй като имам страничен доход в момента, мога цялата, всъщност заплатата, която съм си предвидила за в началото, ще реинвестирам, както и печалбата, всичките тези, цялата тази сума ще реинвестирам в бизнеса с цел закупуване на по-голям асортимент от материали, за да мога да предложа по-голям асортимент към своите клиенти. И така, всичко ще реинвестирам просто, докато това стане моят единствен източник на доход, това ще бъде моята цел. Така, голямата цел е просто да намалим употребата на пластмаса, под каквато и да било форма. Малко или много всички хора се стремят към това и все повече и повече. Така, това е. Благодаря за вниманието и като накрая трябва да кажа, че всички проекти на всички курсисти са прекрасни и заслужават финансиране. Знам, че е невъзможно, но просто всички са много интересни и различни, разбира се. Благодаря. Няма да има сърдити, да. Ами не, няма да има, защото просто няма как не се започне. Всичките проекти са много силни, обаче наградите са само няколко. Аз вярвам, че дори тези, които не получат финансова помощ, ще намерят някакъв начин да успеят да реализират мечтата си, защото плюс е това, което наистина научихме за лекторите, които бяха при нас. Да, да, прекрасно. И хората, които ние се запознахме. И това, което ви се мирате за работата. Да, да. Между му пиша благодарност на Ганета Цолова, човек, който
човек, който спечели третата награда, е финансист от Ловеч, като група. Реално им помогна, направихме консултации, тя води тази лекция и стана много добре, защото тя първо е финансист, второ беше в проекта, мина през проекта, знае какво се очаква и така имаме много добро попадение, защото се действа на колегите. Но тя, за съжаление, в момента е много чиста и може да се присъедини. Благодаря, извинявам се. За един щастие на почивка за нас. Да, точно. Заповядайте. Поздравление за идеята и така за голямата цел, която всички ставите, която всички искаме да реализираме по-малко пластмаси, по-малко отпадъци. Моя основен въпрос е, има доста изделия, които са от пластмас. Доста компании са насочат контент да изглеждат подобни. Мисли ли сте как ти се борите с тази конкуренция? Знаем включително, че дори от симпозиум, от събития вече стана доста традиционно да се подарява тези текстилни продукти, които всеки си казва използва многократно. И на кой от всички продукти, защото вие имате широко портфолио, ще заложите, за да не е много широко, но след пак има разнообразие, да са само шапичките, ще заложите, за да да. Ами, например, давам пример с папките и несесерите, които ще бъдат търсени най-вече пред училищния период, когато родителите набавят тези неща за своите деца. Аз имам няколко така майки от класа на моя син, с които говорихме, че тези пластмасовите папки, които са единствените на пазара, от тях, при тях няма алтернатива от плат. Проверих в интернет, няма алтернатива от плат. Всичко е от пластмаса с един копчета. Аз намерих едни сципове, които те се щупиха папките по края, те са от някакъв промазан плат. Няма алтернатива от плат и те са силно заинтересовани от тези папки, от които се окомплектоват всеки предмет учебник. Да. Другото, което е, смятам, че при добро качество и добра цена, която мога да предложа в началото, както и добър асортимент на, тъй като смятам да използвам хубави материали, хубави материи с красиви десени, цветни, сезонни, които ще бъдат коледни десени, пролетни десени, морски десени. Смятам, че ще привлека по различно време всякакви клиенти и смятам, че до всеки лак си има пътници и има такова разнообразие на пазара от някои от нещата, но смятам, че моите продукти ще се хареса. Така че, не знам, предимството при мен е, че аз възнамерявам да работя от вкъщи, няма да ползвам помещение под наем. Имам една стая от вкъщи, която мога да си отделя за така малко ателие. И това ми намалява доста разходът на месец. И мога да си позволя така в началото снимам. Мисля, че това е предимство. Да. Да, да. Но може би бяхте споменали за някакви магазинчета от училище или аз? Ами да, предвиждам да предложа продукциите, тези, които са за ученици и студенти. Предвиждам да ги предложа в книжарници в града, където мога да оставя, за да видят. Защото сега вече лятото се започва така леко по леко търсене за набавяне на тези материали за учениците. И предвиждам там да оставя такива неща и се надявам да се появят интереси от там също да получа. Предвижда да направите онлайн магазин, да. Така не трябва марка да... Ами да, да. Няма да за сега идея за марка. Ами, може би да, предвидила съм да си закупя етикети с моето лого, с които да пришивам към продукция, които ще предлагам. Така са седем дискретнички, все пак продукциите не са много големи и няма да могат така добре да стои голям етикет. Някакъв седем дискретен етикет. Все пак да се отличава моят продукт от другите. За платнените торби ние поръчвахме, понеже правим сувенири за базиликата в Пловдив, да речем, аз специално с това бяхме дървани, че като има фондацията, конференция, така нататък, правим торби с щампа. И ги поръчваме на художници или дизайнери, които сме харесали какво са направили като дизайн за торбата. Но те, за да щамповат върху торба, трябва да купат торбата от някъде.
И проблема е, че ги вкарват от Китай, обаче те са в бройки по 1000, в смисъл даже 1000 е древно число. Те поръчват някакви огромни количества, а като поръчат малко, цената е много висока. И се чудя дали, освен специализираните неща с твоя марка, които ще си правиш за учениците и тия работи, дали няма мегдан за някакво серийно производство на просто на турби, примерно 100 ми трябват сега, аз съм художник, поръчвам ти ги бели, нали? Аз си правя щампата и си ги продавам щампата на някой друг. Все едно за готовката да правиш. Да, да. Да, предвиждам и този вариант, като за начало смятам да използвам цветни, тъй като чантата, аз лично използвам такива платнени чанти, единствено само такива използвам вкъщи. И те не са само сток, те не са само чанта, с която като отида да си напазарувам, да я напълня да ги занеса вкъщи, а те са чанта, с която постоянно се движда. И когато съм с две малки деца, винаги трябва да имам пакет, мокри купички вода и какво ли още не е в чантата. И винаги съм с такива чанти и много ги използвам. Така че предвиждам да има такъв изчистен вариант, който може да се закупува от хора, които искат да правят нещо с тези чанти. Може да ги рисуват някои от тях, рисуват с текстилни бои върху тях. Дори мога аз лично да сътруднича с някой художник, който да ги рисува и да ги продаваме заедно. Това също е варианта. Просто имам леко разнообразие така от продукти, няколко размера, примерно на папките, като ще видя просто кои ще вървят най-много и ще инвестирам в тях. Също то при мен е лесно. Купвам един топ, казвам го там във ъгъла и после си режа за какъвто продукт ми трябва. И предвиждам да си направя така заготовки за някои неща, за да мога бързо да реагирам, когато имам поръчка. И с парите, които ще дойдат от приходите, ще купувам нови десени, нови топове или поне някакви такива количества. Просто така да се завъртят нещата, за да има избор клиента. Колкото по-голям избор има, толкова повече време ще гледа и се ще си хареса нещо. Аз определено съм мисля, че папките за учените са ниша, защото няма... Да, също с тях започна. А пък, действително, учителите ги карат в първи до четвърти клас да подреждат всичко, да ги научат да комплектуват. Точно така. Оттам се започна, на моят син му се ших ципове, лепи ги с тиксо, ши ги с конец отстрани. На всичко отгоре той ги отраска или някои съученици ги отраснаха и то това трябва да се учител да се почиства. А ако е отклад, може да се пере, като това, което аз купих, път не ставаше за блокчето, защото беше малко. Аз предвиждам да има няколко размера за формат А5 тетрадка, за голяма тетрадка, за блокче. И смятам, че това много ще се хареса и на децата, ще има интересни десени, така модерни. Като ти включително можеш да продаваш комплект, т.е. продаваш опаковката и някакви апликации, които сами да си направят, да си зашият копче или да си нещо да им изрежеш предварително, за да само да си да си довършат както те искат. Все едно да речем. Да, има наистина много варианти. Или с маркер за клад да го продаваш и той сам да си направи рисунка или да си напише това. Да, нещо, което се бере и следващия път може да си го нарисува на ново по съвсем различен начин. Да. Това ти е ниша, да. Да, затова не се бях сетила наистина. Труми? Да. В момента е на етап идея, тъй като когато стартирах, имах друга идея, друг проект на представя, но тъй като все още съм и малки децата и второто е на 3 годинки, което ще ходи на година, нямам физическото време да се занимавам с това, точно в часовете, в които децата ми ще имат. Затова този бизнес искам да го върши от вкъщи и за да бъде децата си с нефиксирано дълго време, за да мога, когато синът ми има пиано, да го заведа на пиано, когато има китара, да го заведа. Не става въпрос да работя по-малко, става въпрос да съм свободна. Да, точно така. А може да кориш, ти виж, ти правиш всички там. Да. Не съм професионална шивачка, не съм карала курсове. Като малко на шефът машина на Балби съм се шила дрехи на куклите Барбита, добре ми се получаваха нещата. Ще започна с сравнително лесни, така нещо, което отговаря на моите възможности, като постепенно вече ще минавам с по-сложни койки. Вече в интернет има всякакви клипчета и всяка информация, която има нужда човек, така че не мисля, че това е всичко човек има желание, винаги може да се научи. Тония,
така, изпробвала ли си да ушиеш вече някои от тези неща, които... Не, за съжаление не съм, защото машината, която имам, е изчупена и ми прави сериозни проблеми, просто не мога да довърша нещо. Много исках да ушия нещо и да донеса, но за съжаление нямам. Значи и машина ти трябва. Машина, да. Тези пари всъщност ми трябва за закупуване на така, добра машина, среден клас, с която да нямам проблеми. Да, извинявайте, имаш ли въпрос? Не, на фотография. За бабките, да. Няма алтернатива от плак, ми търсих и те си водят едни от промазан плак, казваш ти бъде плак, колко да е плак, ми чупи се. Децата са най-голямата деструктивна сила. Да, и ето от самото носене на границите, хубаво се чупят ръбчетата, копчета, штракане, штракане, да не говорим, че са жълто-оранжево, зелено и синьо. Всичките са еднакви и ако ми им сложиш етикети, те си ги объркват, прибират си учебни с различни папки. И етикети да имат, пак ги бъркат и просто по две папки на предмет за годината отиват. Това всичкото е буклука и парите, освен нали, буклука, който генерираме и там. Те искаме и съвета на жените, защото те някак се разбираш, че така имаше през цялото време. Ами да, аз вярвам, че натам вървят нещата към такива альтернативи, особено по естествените материали. Други въпроси имаме или Антони? Тони, браво. Мога да ти дам още мен? Да. Разбира се. Също много грозни са потилките. Да. Големите туби имаш ли? Големи туби 5 литра, си ги сложиш вкъщи клон. Ще ги увеличем дизайнер. Добре, може да ги увеличем, ще помислите за това. А също сложи и шишеница, които децата си носят на училище. Също и за тях можем да направим така едно кълъче с дръжчета, защото може да ще купи 2 туби 1. И дамаджани едно време, такива приятели. Те се връщат пак там. Да, всичко се връща. Тези платнените турбички, с които на времето аз съм ходила за хляб на магазина. Тези платнените кърпи, които аз ще използвам от години вместо еднократни кърпи на салфетки. Много нещата се връщат. Ами, браво! На работата за чисто отеле Орешак. За целта на изпълнението на проекта е нужна инвестиция за закупуването на CNC фреза, хамър и един преносим компютър, който ще занужите само за програмирането на фрезата, както и учредяването на собствено IoT. Цялата стойност е 15 900 лева. Това съм аз с първия ми голям проект, който осъществих преди 5-6 години. Работя в семейната фирма от 25 години. Основната ми дейност е производството на сувенири от дърво и тяхната художествена обработка с пирография и дърворезба. За мен това. Проблемите, които ще реша с осъществяването на проекта, това са ниската производителност, загубата на интерес към старите занаяти и липсата на работна ръка, което много малко хора искат да се занимават с подобно нещо. Не им се работят такова нещо. Тая машина ще ми помогне да прави нещата, които хората искат да правят. Надявам се да повиша първо производителността, качеството, както и загубата на енергия, това е много по-економично и материал също много важен, економията на материал. Съхраняване на
проекта и надявам се след време да имам толкова много работа, че да мога да си найма още един или двама работници, както беше преди пандемичната ситуация. Първият ми основен клиент, който ще бъде семейната фирма, за която ще работя на Шлеме. Ето тези неща, да ги покажа, да ги послете, да ги видите, да ги гледате. Като съм заложил проекта най-вече тях. Освен това ще използвам собствените си контакти с дистрибуторите на сувенири и главните ми клиенти, производителите на розови и гранични масла, с които работя и днес, както и малките търговски обекти. Не искам да изпускам абсолютно никой възможен от пазара. Също така съм по-добрен от това участията ми в занаятчийски зборови базари, където първо много нови идеи, срещам с клиенти и знам какво искат. Това е много важно, това от близко, от първа ръка. Между другото, точно същата, да. Само че със сребърен мускал, бе, тия да си мето. Същата. Ето ти пишната. Тук най-отдолу една идея на един мой приятел Чичо Кошо, искаше да сказа рязане формата на стратокастер, понеже е музикант. Моите колеги от Fender продават също $50 с доставката. Аз му се работя брандиран отново в Чичо Кошо, само за 50. По мои сметки, изработката е в Мексико струва повече от $5. Да извинявате. Струва ни повече от $5 материала и изработката. Да, аз, нали, долу горе, каквото поиска клиента, това му направих. Беше му скъпичко да му идва от Америка. Така, конкуренция. За конкуренцията където има така доста конкуренция. Малки работилници, ателиета, за съжаление, пандемията, да не казвам унищожи, защото е малко плашеща дума, но доста хора като производители ги така доста посвали на земята. Предимствата ми пред нея са първо дългогодишен опит, защото фирмата съществува повече от 30 години вече. Тя създадена малко преди 90-та година. Имаме името на добър производител, както и семейната фирма, така и аз. Качеството също е много важно и може да произвеждаме големи серии от клиенти, което също е за нашите клиенти. Говорим за 3, 5, 6, 10 хиляди бройки мускали, примерно за розопроизводителите или за тези кутии се поръчват се в рамките на хиляди бройки. Те ги продават, подаряват, тяхна си работа, важното е да, че ги поръчват на мен. Рисковете, това е най-големия риск в ситуацията в момента, пандемичната обстановка като за работата. Другите са технологични проблеми, но с новите машини рисковете с технологични проблеми са малко. Първо имат гаранция, второ машината все пак е нова. От опита, на който имам с машини, колкото по-нова, толкова по-малко проблеми. Цените на енергоносителите и материалите, там винаги имало една нестабилност, в която сме свикнали да живеем и така или иначе го преживяваме. Нерегламентирания внос и сивия сектор, който съществува. Да. Докато са цялата индустрия, бизнес в България, винаги има сив сектор и нерегламентиран внос. На много туристи се продават. Едни много консервативни цифри за ефективността на проекта, защото да, взел съм най-низките числа от това, което семейната фирма е продавала последните 5 години от 15-та до 20-та, нарочно взех най-низките. Не исках да се увличам и да си създавам иллюзии, че хоп, ей така изведнъж,
въпреки че някои идеи, които съм сигурен, че ще работят, но за, точно за целта на финансирането отличен опит е хубаво човек да подхожда консервативно. На третата година ще има една печалба, която съм предвидил 4500 лева близо, но сигурен съм, че ще има печалба още първата година, но да, когато отида в банката и кажа имам нужда от 10 000 лева кредит, съм малко по-консервативен. Преди 3 години го направих, имах нужда от подобна машина, която струваше 20 000 лева, половината със собствено финансиране, половината беше от банката. От октомври 2018 до октомври 2020 всичко беше приключило и всички бяха доволни. Вълка, ягнето, без един ден закъснение, въпреки че нямаха поръчки от май до октомври. Благодарение на консерватизма точно в цифрите и необличането на това. Нали, да не прекалявам. В оптимизма си по някакъв път човек трябва малко строг с цифрите, защото може да се подхлъзне и няма да му взе сметката, как му ти взе сметката си. Няма смисъл. Работим, за да изкарваме пари и да... Просто нещата трябва да се получават, не може да не се получават. И да, това беше. В общи линии, нали, за тия 5 минути не знам дали се събрах, но в общи линии това е като основи и цели и реализация. Което се казва оптимизиране на производството на тази семейна фирма. Идеята е, че вие не сте част от фирмата, вие работите за тях, но не сте със собствени. Какво е идеята да направите фирма, с която това не е съмъстете? Аз съм част от фирмата е семейна, аз работех в нея, понеже фирмата създаване преди 30 години е едноличен търговец. Когато срещам тук с адвокат Габриел Гимова, се попитам кой е най-естественото положение начин да превърнем етато в елко. Това е създай си собствена фирма. Създай си собствена ОЕДЕ, започни да работиш и порекам да върнеш дейностите към ЕОД, при след това е тъпо. А, и ще бъде на вашето семейство. Да. Аз това преправих проекта веднъж, нали, след съвета с нея. Тя каза, най-добрият начин е да правиш собствено ОЕДЕ. Да, там предвидих в проекта 500 лева. След разговор с адвоката, който каза 4-500, той към моето момче служиш 500, защото не знаеш какво. Това е на вашето семейство. Да. Ти я пререгистрираш на друг член на семейството. Продължавате си работа. Да, аз продължавам, да. Продължавате традицията си. Всичко, да. Просто ще така в новата ера, ще се падна на мен късмета да покрива с всичко. Автоматизация, дигитализация. Да. Това, да, така ще се случат нещата. Конкуренция с проекта на Точ, защото там имаше също такъв... Да, конкуренция... Направим ОД. Да, аз имам няколко, понеже нашата фирма така доста голям, около 30% ти бъдохме в Оршак. Най-добре е с конкуренцията да има диалог, съгласие, никога конфронтация. Поли се, конфронтацията е разрушителна, но няма смисъл. По-добре с Дочо, ако произвеждаме нещо, седнем да се разберем. Пазарен диалог, да, кой какво? До сега не са ми липсвали търговци, както на мен, така и на конкуренците ми. Иди, проблема ми е сивия сектор. С Дочо ми мисля, че няма да е никакви, даже ще има едно по-добро сътрудничество, да, защото примерно може да изработи за мен. По-скоро сътрудничество, да, с нея. Трябва такава фреза в града. В града, на това ще всеки да я ползва. Ами, всъщност много хора ще идват за услуги. Аз на практика ще работя на две места. Мястото си във фирмата ще го запазя. Предвидил съм в плана, съм си предвидил заплата, за да мога да се връщам евентуално к
кредита, освен нали, това, което им спестено и примерно едно безвъзмездно финансиране, ти имам нужда от пари, затова съм си предвидил заплата, която да връщам, да, не е голяма, минимална е, но спрямо от цифрите, които сложих, да не се обича. Ще имам много такива. Идеята ми е и друга, когато дойдете вие, примерно, ако искате тази картина да се завърши. Да изглежда както вие искате, както вие си го представите. Това също са едни така доста. Много такива единични поръчки, които са хубави. Е, в тия времена, когато няма много работа, ще стават много по-бързо, точно по ваше, да, както вие го виждате, пример, на ваше ви хареса. Слушам. Колко човека ще бъдат хората, които ще работят в фирмата? Само аз ще бъда. Само ви? Да. А, включите ли осигуровки и всичко вътре, което е? Да, включил съм минималната заплата и осигуровките за себе си. На себе си смятате, че това е реалното, което сте преценили? Като за начало не мога да наема работа. Не мога си го купя. Като за начало ще трудя, ще се платя сам. Защото вие говорите за конкуренция, но конкуренцията е много голяма. И, зависи сега, с Добчо ще се разберете, ама с друг няма се разберете. С коя? Примерно с Добчо ще се разберете, ама да? С друг конкурент няма се разберете. Значи не покупреме това вариант. Фирмите, които се занимаваме с това, са от този тип семейни фирми. Да не ги изборявам по-видно. Но имал съм в годината 2015, имах 4 работници, имахме вкъщи, извинявам се за единствено. Защо имахме вкъщи, защото всичко правим заедно с баща ми. Проблема е, че един замина за чужбина, другите се пенсионираха. И дойде пандемията. Те така са бяха, просто се навързаха нещата. Когато има работа, не може да се наеми работа. Страшно, когато няма работа, по правителствена работа. Това е. Защото когато е много добър, нито да го изговориш, а пък няма как да загуби. Понеже има страх, че може да няма чакал в много работа, че да се пълни като всяка на тази машина. Има ли как всъщност заедно да. Да са други хора, които работят такива неща, да се направиш като кооперация или просто по начин да се използват машините максимално, да няма тази машина, да стои. Има такава възможност. Писам просто, да? Да, има такава възможност. Примерно, като стана дума, съжалявам много, че ще да ги гравира с пирографията, аз мога да изпълнявам. Като за начало, пример, ако да запълня възможности, които на него му липсват, а той моите възможности, които на мене му липсват. Да, да. Как и банката ще доволни, те ще са доволни, вие сте доволни. Най-вече аз съм доволен. Да, тяко банката не е доволна. И вдъхновение много има. Аз се вдъхновение почерпих от една американска така, тя започнал един човек, произвеждал е части за електрически китари. Сега една от най-големите, прочита по цял свят, що да няма един клон в източна. Машината има подобни възможности, това беше едно от нещата. И детайлите са ваши. Аз като слушах, много ми харесаха няколко неща от проекта, че сте помислили за листовете, така направили сте си труда да ги разработите, което за голяма част от проектите не е така. Имаше и такива, но не всички бяха. Така че поздравления за това. Но да, също ме вълнува това, което и колегите от журито. Още от заглавието на презентацията ви става ясно, че ще постигнете много висока ефективност. И трябва да решите какво да правите с свободното време, което ще имате. Аз със сигурно няма да имам свободно време. Обещавам. Понеже това първият ми голям проект, така си мислих, когато го направих, че той наистина се прети работата ми на половина, на 50%, и нямах свободно. Имаше какво да правя. Всъщност сега да имам повече свободно време, но няма проблем тук да работя и на помещение там. Да.
или другата възможност да намерите повече клиенти и в тази връзка как планирате да търсите, ако се моля да се разрасте от пазара, как ще търсите клиенти? Първо тук трябва да спомена, че преди тази криза ми се налагаше да връщам хора, които много неприятно за един предприемач. Няма ли физическата възможност да просто да прави всичко това и липсата на работна ръка. Първо социалните мрежи, там от гранично от безплатна до много ефтина рекламата, която може да си прави човек. Аз създал една страница преди един месец, има вече около 400 харесвания, като нямам почти никаква дейност, само съм загаднал за какво става на въпрос. Мисля да си направя собствен сайт. Тук казвам направя, имам приятели, които ще го направят. Да, по-приятелски ли ще стане, така го искам. И със сигурност няма да е много скъпо, заради това не съм го предвидил, може и да го получа като подарък. Но най-важната ми реклама е тия, в събота има едно такова събиране на занаячи, един базар, когато идват хората пред теб и както споменаха колегите преди мен, името. Това се прави, имаме персонали. Много хора така си ги откъщи и вие истината си. Видяли са някъде, попитали са кой го прави? Кой е основният продукт? И мускали, които не донесох, понеже те са пирографирани и не исках да... Този тип. Ми да, точно този тип. Да, ние, аз съм преди време така изработихме за Америка, за България, такива словото на... На всичко ни е било, но на мускал не беше. Абсолютно същия... Ама на дъска. А и на дъска го няма. Абсолютно същия с словото на Америка за България. Да, хубавото, че с тази машина аз ще трябва малко да потренирам, но мога да ги от брон се изработват. Душнама се получава. За големи серии. Примерно 2-3-5 хиляди мускала. Защото сега си плащам да ми ги правя. И да, и си ми пускват парици за тази работа, въпреки че труда си има труд. Купили са машина и знаем да се може. Прави се си да си, не може да не си поискаш цената за това, което си направил. Благодарим си, Петко. Папата знае ли кой му е произвел кутията? Предполагам не. Кажете му, кажете му. Важно е клиентата на лъвче. Да, да, да. Да, да, да. Да, Полина се казвам, Генчева. По принцип съм агроном, с изключително голям интерес към екологията, опазването на околната среда. И по течение на обстоятелствата, всъщност се закупи готов работещ бизнес. Автомивка и гумаченица, така накратко казвам. Гледайки обаче как всекидневно се използват едни препарати химически или в промишлени количества и ги изливаме в канала, всъщност започна да се замислявам, няма някаква алтернатива ли да има екологична насоченост, нещо да направим за развитието на екологията. Точно по същото време се появи моя сегашен партньор, с когото стартирахме нова услуга. Или така наречено детайлинг. Детайлинга е детайлно чистене или измиване на автомобила, зависимо от това дали е екстериор или интериор. Той ми разказа за процесите, които се извършват и за продуктите, които се използват. И тогава ми спомена, че те са с екологична насоченост и са биоразградими.
аз съответно, нали, така малко скептично погледнах, реших, че трябва да си направя абсолютно щателно проучване за това нещо. И след като убедих сама себе си, казах, окей, правилно. Така, март месец ние стартирахме нашата нова услуга, моя автокозметичен център, ако мога така да го нарека, която представлява детайлно измиване на автомобил и почистване. Предимствата на това почистване са, или измиване са, че всеки един детайл първо е почистен. Препаратите и продуктите, които използваме, са 100% биоразградими. Използваме много по-малко вода, защото на нейно място използваме пара за почистване, което пък е много окей в ситуацията с COVID, защото бактерии и вируси биват убивани. И резултатът всъщност е доволни клиенти и една добавена стоеност на автомобила, който изглежда почти като нов. Не прави нови автомобили, но почти като нов изглежда. Нашите клиенти в момента са хора, които изключително много си харесват на автомобила, дават много време в него. Хора, които държат на добрата експлоатация на автомобила също. Към такива хора ще се стремим за напред, защото за тях това е важно. Към момента сме поставили развитието, към момента сме поставили началото на тези на този тип услуги, т.е. съвсем в началото не говорихме. А нашата цел по принцип е да предлагаме цялостното портфолио на детайлно услугите. За целта ни е необходимо реновация, оборудване на клетка, която да стане тип студио за тези услуги. Началният ни капитал, с който започнахме, е около 5600 лева. Ние го вложихме в обучение, материали и машини, с които да работим. Финансирано изцяло с лични средства. За първата година сме си сметнали, че горе-долу можем при този капацитет на работа можем да получаваме около 1200 лева печалба след всички приспаднати разходи и данъци. Втората и третата година печалбата ни започва да се повишава, защото имаме предвидели сме да въведем нов тип услуги. Т.е. той не е нов, а по-скоро е добавена стойност към детайлинга. И съответно, на третата година да си наймем още един човек, който е новата, тъй като интереса към момента е доста голям. Рекламата ни, в принцип, е от уста на уста, както и доволни клиенти от там автар и също така имаме страница в социалните мрежи, нали, разбираеми. Но нещо, което ни провокира, е стартирахме един проект, лично наш си, който е 1% от оборота, т.е. не от оборота, а от приходите, 1% от приходите, ще ги заделим и ще закупиме следващата година дравчета егоизми и заедно с съдействието на общината и на регионалната, може би, институция, агенцията по горите, ще ги засадим собствено ръчно, като това ще се случи в първата седмица на април, която е обявена за седмица на гората. Благодаря ви за вниманието. Те сега автомивката и гумаджилите си работят? Те си работят, да, като конвенционални, нали, такива. Как това си е съвсем отделно нещо, което... Но не на отделно място, пак там... Не на едно място. На друго място. Не на едно място. На едно място са, само че идвам за услугата да ми измиеш детайлно. Да, точно. Да. Тук в Троян, нали? Не, в Ловеч. В Ловеч.
Не го замества, защото всъщност те са съвсем различни тимове. И когато, примерно, се качите едно стандартно измиване, се качите в колата си и видите, че подлакътника или чашката за кафето не е избърсана, не е много приятно. По-голямата част от случаите е стандартното измиване, нали, такива древни детайли не ги хваща. А каква е цената с клиента, когато колко цената пускате? С много повече. Оценка може да бъде. Добре, ще дам канала на съвсем реален пример. Миналата седмица имахме кола само за интериорно почистване. С пранена салона, на пода има тавана. И цената, която взехме, е 220 лв. Но само вътрешно почистване. Ако трябваше да има и външно детайлно почистване, тогава вече цената е съвсем различна. Каква част от единственото нещо, което се извършва с машини, е полирането и пастирането на фарове или на купето. Тоест, отвътре всичко е интериорно? Отвътре интериорно всичко е... ние имаме още една машина, която използваме за пара. Това ни е машината. Другото всичко е на ръка. Всичко е ръчна операция. А да кажем, че клиент иска вътрешни външни детайли на цялото. Да. Колко време отнема това? Принципно зависи от състоянието на автомобила. Ако е много захабен и занемарен, може би между 3-4 дена работа има. Доста работа. Нали, пак трябва да се върнем, например, преди малко за колата, която правихме вътрешно почистване. Ние започнахме сутринта в 2 човека, започнахме сутринта в 8, като сме почивали може би около 30 минути на обяд и вечерта в 9:30, колата беше готова. Това е темата за ролите, които изпълнява управителя, докато бизнесът се развива. За какво ще използвате парите, ако сте за 5000 да речем години? За оборудване на клетка, която от клетка да стане тип студио. В смисъл, тя трябва да е затворена, защото когато полираме или пастираме една кола, трябва да влиза прах и да има определена температура. Това всъщност е надграждането на това, което правим в момента. Защото няма как измита, след това подсушена, тя не трябва да има абсолютно никакъв начин, така се надраства се колата и всъщност не е много приятно после. Ако тази услуга разработите успешно, мислите ли така да надградиш? Това е едно от надграждането. Да, но там нататък. Ами следващата услуга, която предвиждаме да, нали, ако нещата потръгнат така, в интериорното почистване е реновация на кожени салони. Това е първото. Защото много хора, примерно, няма да отидат на... Аз дори не знам как се казва услугата, но да ни смъдат кожата на цялото на салона. Да тапицира, просто така извинявам. Няма да го направя, защото това е изключително скъпно. Там вече материалите са... Вече трябва да са качествени и така нататък. Това е едната услуга. Другата е поставянето на защитно фолио върху самия автомобил, което е прозрачно и предпазва от всякакви външни атмосферни условия, неблагоприятни за автомобила. Това е другата услуга. И керамично покритие, което е пак типа защита за автомобила. Освен това, логични неща, вече център на електромобилостроението в България и Европа.
и така тези услуги ще съответно... Всъщност партньора ми, аз сега не казах на Николай, обаче сега ще кажа, той работи в ВОС. Да. И да, и всъщност ние имахме изключително добро съдействие от човешки ресурси, които ни разрешиха, питахме предварително дали можем да се занимаваме свободното си време с това и бяха изключително мили и ни разрешиха. Сега е чара да не са с техниката. Пусни повече. Други въпроси? Давай, тук ставате център на ВОС е тук, сега пристига следващия, не знам кой точно. Няма лошо от купените. Добро. Няма само Пловдив. Нали? Пловдив. Направо самолетите, прескочка. Добре. Много ти благодарим. И аз ви благодаря. Следващия, да не посочвам. Което се управлява агенцията, е създадено преди 2 години, 2019 година. Но иначе дейността ни започва след нашата сватба, която се случи 2014 година, да кажем 2015 година, бяха вече първите ни събития, но тъй като започнахме общо взето без нито капитал, нито умения, всичко се случва с всяка крачка. Всъщност причината за да започнем да се занимаваме с това беше, че получихме много комплименти относно краска за нашата спата, която съответно ние бяхме подготвили всичко, от панделките за столовете, до тишлайфери, бяхме изливали свещи, турканчета и какви ли в тене свещички от пчелни пити за гостите, книги за купаж. Просто наистина много старания вложихме. Съответно, вече получихме след това много запитвания за агенцията, която е окръцявала. И оттам ни дойде идеята, лека по лека да започнем. Съответно, тъй като нямахме уменията, нямахме капитал свободен, който да инвестираме, започнахме с идеята това, което да кажем, ако правим едно събитие, участват нещата покани или съответно подарък, че да имаме печалба, а от други неща, като текстилни материали, там инвестираме. Съответно, идеята беше да сме поне на нулата в началото. Така. Услугите, които предлагаме в момента, са всъщност цялата и концепция, организация, всичко свързано с сватбата, но не знам дали е само в малкия град, предимно хората се интересуват от нас като агенция за декорация. В повечето случаи сами наемат хора от другите професионалисти, с които работят, но все пак имаме случаи, в които имаме двойки от други населени места и съдействаме във всички сфери, свързани с организацията на едно тържество. Сватбата са основния ни фокус, но все повече детски родени дни, кръщенета, такива по-малки събития имаме. Така. Защо да изберат нас клиентите? Това е основното, защото предлагаме пълния пакет от услуги, от печатните материали, съответно с оралните аранжировки изработваме сами. Съобразяваме се с всички изисквания на клиентите, дори относно точни цветове, набавяме точните неща, които те си харесват и си искат. И всъщност ние по този начин лека по лека набавихме инвентара си и решихме да не инвестираме първоначално в нещо, което не знаем дали някой ще поиска, а по-скоро идваше клиент, това желая, добре, ти
тогава съответно предоставяме. Така, залагаме много и на обучения във всички сфери, защото това е изключително важно според нас. Съответно имаме много добри отзиви от нашите клиенти. Има някои дори, от които съм получавала коледни картички, също така детски дрешки, когато се роди първото ми, за момента единствено детенце. И така, това ни кара да вярваме, че сме в правилната посока и че това, което правим, има смисъл. Относно клиентите, целта ни е по-скоро да към момента да изградим партньорска мрежа с хотели и ресторанти, тъй като към момента работим само с крайни клиенти. Защото първо ни трябваше време да се уверим във възможностите си, съответно да имаме достатъчно богат инвентар, да натрупаме опита и след това вече да се подготвим за тази стъпка, тъй като това е със сериозни отговорности. Така, относно проекта, при допусканията съответно финансиране 5000 лева, дисконт фактор 6% и период за 3 години, всички основни финансови показатели показват, че проектът е жизнеспособен, т.е. има резон да се финансира, като всъщност финансирането би било основно за реклама. Тъй като това, което искаме да направим са две неща. Първо завършваме на интернет сайта, който е подготвен до някаква степен, но има нужда от още работа по него, понеже съответно да се оптимизира. Другото, което имаме нужда, е съответно да се направи съответно рекламни материали, които да разпространим при потенциалните ни партньори. Засилена реклама в Facebook, тъй като към момента направих такава. Преди 2 години съм опитвала, има ефект. Но да, просто трябваше да се усилим, ще можем да се справим с по-голям обем от работа, тъй като основните дейности се извършват от мен и моя съпруг. Съответно при по-големи натоварвания разчитаме на външна помощ, но това че цяло избягваме да се случва. Това са снимки от наши събития. Да, относно това, което всъщност желаем да направим, да направим нещо като наръчник за младоженци. Всъщност идеята ни за това е нашите клиенти да получават периодични имейли, които да ги подсещат за важни дати, важни отговорки, които трябва да направят, да се сигурни, че не изпускат нещо. Например, за документи в общината, кога трябва да се занесат и така нататък. Първо по този начин ние ще облегчим част от комуникацията, която имаме с тях. Съответно, те ще имат спокойствието, че всичко се движи по план. Другото, което искаме да направим е така наречените предизвикателства за младоженец. Тоест, тъй като това е един период, който се свързва с много стрес и много претоварване за самите младоженци, макар че е хубав повод. По някакъв начин това е целта ни да свалим напрежението. Например, едно от предизвикателство може да е да се научат да играят право хоро, ако не могат, защото това определено ще им трябва. Друго може да е съответно хубав филм на тази тема или хубава статия, съвети относно самата сватба или подготовката за нея. Съответно всякакви такива неща, които тя ще ги интересуват в този момент. И първо по този начин те ще чувстват и нашата ангажираност, защото иначе така обичат нали постоянно да са в контакт с нас, което при нас отнема време и съответно ни пречи да се фокусираме върху реалните действия по декорацията. И така, другото, което искаме да подготвим е, като тези услуги сме пълно безплатни за клиентите,
Другото, което искаме да подготвим е пакет от документи, въпреки че не ни търсят до толкова за организация, аз считаме, че на всички бъдещи недруженци биха били полезни бюджет, при който да следят всички възможни пера, плануван бюджет, после вече реална стойност, съответно да си имат списък за разпределение на гости, да си имат списък с задачи, които трябва да направят. Въобще всичко свързано с тяхната организация, като предвиждаме това да бъде на качено в Google Диск, съответно споделено пространство, където и от двете страни да имаме достъп до него. А за тези, които не, защото имаме всякакъв тип клиенти, тези, които не желаят да работят онлайн, съответно ще им предоставяме папчица брандирана с документи и те не могат да си попълват, ще имат образец на декларации, които трябва да попълват за сключването на брак и така полезна информация, която им е в помощ. Благодарим, Деви. Аз мисля, че вашия таргет онлайн, така че едва ли ще се налага към да ползвате, но да. Не винаги. Не винаги. Да, и аз така си мислях, но не винаги. Журито, моля за вашите въпроси към Деви. Какъв процент от бюджета на сватба отива за вашия екип? Ами, много зависи. Не съм много сигурна, защото не съм проследявала да. Който случай целият бюджет на двойките. Обикновено една сватба, поне при мен, не варирала порядъка на от 500 лева до 2000 или 2500 лева. Това, което към вас е. Да, е като основна декорация, но нямайте ме аларма да ми звъни, въпреки че включвам, че може само да изключи. Цената, която всъщност включва декорация на изнесен ритуал, декорация на самото тържество, подготовка на печатните материали, съответно покани, табелки, семена, номера на маси, къпчета за снимки, welcome drink, съответно масички, сладки барове и такива неща. Много зависи кой какво желае и абсолютно може много да бъде от тази услуга. При нас всички цени са на отделен ред, за да може всеки да избере точно пакет. Нали, нямаме пакети, но може всеки да избере точно това, което иска. И винаги се стараем предварително да дадем цени дори за неща, за които ние не сме някой път сигурни. И съответно да се побираме в тези цени предварително, защото нали, стараем се да сме изключително коректни. Тъй като това е важно и за нас. А имате ли пера организация, която конкретно плаща вашето? Не, като цяло не го и търсят като... Ясно, че не го търсят, ако може да сплатим. В повечето случаи сами си намират тиче, обратно или рядко се обръщат към нас за това и за това по-скоро, когато се обръщат към нас, се го прави като безплатно слова, да. Т.е. печелите от това, което им продавате като украса? Като декорация, да. Да. И съответно и това, което искам да подготвя като в помощ на тях на организацията, по-скоро искам да е като добавена стойност, а не нещо, което да носи допълнителен приход. Нещо, което да така да ги улесни, съответно да те да са доволни от нашите услуги. Чудесни са ви идеята за реклама или за ръчника, който сме хвали да правите. Имате ли идея горе-долу как бихте разпределили тези пари, за колко време ще стигнат и какво ще постигнете с тази реклама, защото се споменахте, че за това ви платиха тези средства? Това е един въпрос. И другия, защо Прованс? И името ще помага ли повече, ще пречи, защото вие сте в един регион, който не е много. Ами всъщност Прованс, защото когато стартирахме 2014 година, точно такъв стил за сватба беше много актуален, русетик, жадещик, Прованс. И
и съответно това тогава ми вдъхновяваше за нашата сватба. И все пак съм си провинция, така че Прованс реших, че, че тогава много ми хареса. Съответно в началото имах вече уединг в Прованс, но после реших, че по-добре е да уча на български, отколкото... А Прованс е от много. Да, не, ама все пак, все пак, другото е съвсем така. Дългосрочен план, нали, тъй като името на марката трябва по някакъв начин да разказва вашата история, да помислите как да го обвържете точно с, може би, вашата сватба, да го използвате, защото иначе малко затваря Прованс, нали? Вашето е место, че има отваря Прованс, така че. Женщина ми става едно хубаво, би се оженила на София, да, бих се оженила, като видях пак хубаво краса. Аз го казвам, защото има различни представи за това, че има една морска сватба. Би то пак това с морска сватба. Също правих се сватби в морето, в София, Пловдив, ходим сме в доста други мерки. Не работим само. Сватби в София, тогава вече Прованс малко така малко. Ги правят край София. На Бакарел, на Котна база. Да, но другия ми въпрос беше как да се разпредели. Бюджета, говорим, да, само един уточняващ въпрос, само бюджета за рекламата или като цяло бюджета по проект? Това, за което кандидат са, като цяло бюджета по проект. Така, другата ми, другото желание, което искам да реализирам, което май не го споменах, е за купуването на изкуствени цветя, което така, въпреки че нали, не е много моето нещо, виждам, че все по-голямо търсене има за, за такъв тип декорация и съответно, щом има търсене, нали, смятам, че е редно да има и предлагане. Това от една страна ще облегчи зависимостта ми от доставчици, защото особено в тази сфера е много-много трудно. Имала съм много перипетии, свързани с такива доставчици, съответно, докато намеря такива, на които мога да разчитам, и пак е камиона закъснява или нещо става. Да, винаги е малко сега. А също така, друго, значи, каква част от бюджета беше за цветята, мисля, че около 2-3 хиляди лева бяха за, за цветята. Съответно, говорим освен в два цвята да бъдат основно и отделни стръкчета, които да са за коригиране на основния цвят. Така, за рекламата съм си поставил бюджет, мисля, че беше около 2-3 хиляди лева, който всъщност се равнява на нещо около 20% от моя оборот. И считам, че така за една засилваща кампания, това е, нали, така, добра цифра и съответно и по-нататък вече ще е само поддържаща кампанията. Това се включва за колко време? 10% от оборота ли за по-добре? За година, тъй като това е, поне тук в района е основно сезонен бизнес и заетостта ни е основно май-септември. Мисля, заради това, че между другото трябва, че сме много стрикни към времето. Благодарим те, ако още въпроси имате, бързичко го задавате. Но днес, доколкото разбрах, за да заемем центъра информационно-културно, ние сме стопирали две сватби. Явно народът много са жени, да? Нали така, Вяра? Отложили са малко. Две сватби от тук преместили. Тук са преместили, да, значи са отложили сватбите. Тук е в тази зала. А тук е гала, тук е така ли? Е, да, все едно, две сватби има, да, изместили заради нас. Така да се каже. Тук няма демографията си ти ги. Само на мой етап да ти кажа, като почнеш да правиш фактите за разводиш ти звън. И други ще те звънат. Трябва ще бъде пол. Да, купон за разводиш. Да. Не е лошо дело. Да, както за развод не е лошо дело. Не е вкарат по-друг. Здравейте. Казвам се Елинев. Тук съм, за да ви споделя част от емоцията, която изпитвам, работейки за своя бизнес план мечта. Всичко започна преди около 7 години, когато за жалост
почина дял ми, който ми остави няколко декара за пустели овощни градини и ниви в село Бели 8. По това време аз бях на бригада в Щатите и случайно или не ми попадна ми статия за няколко семейства от Калифорния, които се занимават с орехови насаждения. Това са изключително дългосрочни планове и намерения, които ме грабнаха страшно много. Става този. Това е една градина в Калифорния, която е около 6 годишна. Не ми трябваше много време, за да успея да се запаля по идеята. Успявам да си го визуализирам в съзнанието, понеже става въпрос за поколения орехови производители, няколко поколения. И някакси възможността в моите внуци след години да се занимавам с нещо, което съм започнал аз, страшно много ме мотивираше да направя своя опит да достигна. Веднага се взех да получа в България, както и въпроса с ореховите насъждения и с производителите на орехи. Срещнах се с много собственици на орехови градини. Те ми дадоха още по-голям тласък да се занимавам с това, защото повечето хора, които отбягват тази възможност, правят, защото ореховите насъждения са такъв бизнес, който изисква едни 5-6 години, през които си реално само влагаш и очакваш нещо да се случи. Така, значи веднага, щом се прибрах, се заех да открия кои са тези наши наследствени имоти, започна борбата. Възползвах се от една инициатива на община Троян да наема от общината имот земеделски. И тъй като го наех за орехова градина, успях да се го под аренда за 30 години. Успях да изчистя нашите имоти, успях да закупя няколко съседи. Общо взето борбата беше жестока, защото, както виждате, всичко беше изключително занемарено състояние. Това е нещо, което оставихме след всеки имот почистен. Значи, това, което бих направил с ваша помощ, е искам да разширя градините с още около 6 декара, които вече са закупени и изчистени. Но имам нужда, за да разширя стопанството си, имам нужда от оптимизация на труда, която оптимизация ще постигне чрез изграждане на капкова система за напояване. Това е първото и основно нещо, което ме нужда. Чрез изграждането на тази система мога да отворя стопанството си. Това е какво очаквам да постигна. Като основното, което взимаме, че дървчетата са ми вече първите на 4 години. Тази година очаквам първа реколта и след всяка изминала година реколтата би се увеличавала. Това е, тъй като е изключително дългосрочен план, това е какво ще постигна следващите 10 години очакване. Това, с което искам да завърша, е, че без помощта на приятели, роднини и много съмишленици, абсолютно нищо от всичко, което си мечтах, но ще бъде постигнато. Изключително съм благодарен за помощта на моите приятели. И общо взето, американската история, калифорнийската, ме накара да гледам на земеделски имоти като малки фабрички. Всеки декар може да ти служи като едно предприятие. Докато тук начинът, по който разсъждаваме за нашите наследствени земеделски имоти, е по-скоро като време. И тази промяна на представата е изключително много недоволна. Искам да се опитам да го предавам на другите хора, които имат някакви намерения и искат да се опърнат, защото алтернативата за нашите имоти беше на безценка за това всичко. И така, смятам, че
всички познати приятели, които говоря и разказвам за идеята си. Смятам, че успявам да им въздействам, да не си продадат и да не се отработят собствените наследствени дни. Това е като цяло, готов съм за въпроси. Колко дебера в момента си засадил? Сега, имам засадени, значи първите 4 годишни са ми 2 декара и в последствие по 1 декар добавя. В момента имам засадени 7 декара, като минимума, който искам да постигна е 13. Като са ми нужни 12 000 лева за капковата система, за засаждането на новите дърчета и както да това. Тези 7, които сега са на 4 години, кога ще започват да носят оптимално количество дози? Значи, тъй като избрахме по съвет на агрономи в големите градини, избрахме специални сортове, които са с по-високо качество и които сортове са търсени за износ в чужбина. Значи, основно ще се насочвам към етрови продажби в чужбина. Тези сортове имат по-високо качество от сортовете и орхите, предлагани на пазара в България. Има по-голямо търсене за тях и влизат в пълно подаване на 10-та година. Като от четвъртата започва да... А те като носят по-малко, все пак търговците предпочитат да изкупуват големи количества. Ти как... Точно, това ми е идеята, понеже се срещнах с много собственици на градини, които изключително добре ме приеха като бъдещ... Земеделието, общо взето, кооперирането е нещо изключително важно. По-големите разполагат с машини, с които машини аз ще успявам да събирам реколтата. Аз от своя страна, като използвам техните софтове, ще успявам заедно с тях да помагам за едно по-голямо количество, което да бъде изнасяне в чужбина. На първо. Ами, абсолютно. Значи, да, първо да използвам техния пазар и второ, тези техните машини. Един вид аз ще не имам техните машини, за да се събирам колкото. Реално има голям потенциал за развитие тази идея, защото оптимизацията може да бъде постигната на много голям процент от всичкия труд, който се извършва, но всичко зависи. След всяка оптимизация просто трябва да разраствам производството, за да излезе сметка, така се казва. Защото, примерно, закупването на един машин за 100 000 лева е обвързано с това да имам по-голям добив в сектора. Чувал ли си за това, че в Бургас има един човек, който заразява корените на леската с трюфели? Да. Това с орехите става ли? Ами става. Това се прави предварително, когато се закупуват се заразени дръвчета. Точно така. Въпросът е дали и между родовете или по някакъв начин то не е целесообразно. Трудно да си заразиш и трюфели също да добиваш. Това не пречи с нищо. Ами по-скоро, когато правих изследвания на нашата почва, не са толкова добре предразположени към такива. Тоест тук не стават. Да. Ами по-трудно биха ставали. Няма смисъл. Може и да има, но прецених, че не е оптималното нещо, което мога да направя в момента. За бъдеще на съжаление бих направил много с някои декар се заразени дърчета. А през последните 5 години как върви цената на ореховите ядки? Значи цената бавно, но сигурно се покачва. Няма но... сътресения, резки? Не, няма резки сътресения, като продукта, който ще предлагам аз е много по-качествен от този, който казваме ли се предлага на пазара. Реално за износ, когато кажеш да, моите сортове са тези 4 сорта, хората те приемат много по-знаят какво да очакват. Иначе, когато те попитат, добре, предлагаш орехи, какъв сорт са, ти кажеш, няма да ги. То само си порасни. Изобщо не звучи сериозно и така. А ти откъде си? Ти основният доход, защото сега очевидно от тия години ти само влагаш пари без... Основният ми доход в момента е помагам в семейната фирма и занимавам се с мотоциклети цяло. Идеята ми е това нещо още края на следващата година може да е нещо, което да ми е основен източник на доходи. Но дори да не е следващата, която е първа, със сигурност от последващата година вече всичко би трябвало да си готово. Някакви земеделски
когато може да кандидатствам, тогава бяха спрени заради изключително многото измами, които се случват. Понеже най-лесно се осъществява оръково насъждение, защото има 10 пръчки на един дека, които всякакви схеми ги разнасят, това да ги заповедката и после изчезват. И общо след това спряха всяко финансиране. Но това е нещо, което е трайно, насочих се към него, защото е дългосрочно и изключително интригуващо за мен и не е изкуствено поддържано чрез субсидии. Но не си зависим от субсидията, както примерно зърно производство или нещо такова. Но дори без субсидия бих оцелял без никакво. Пазенето как ще се оправиш? Пазенето. Ами пазенето, сега Бели 8 е село в Троян, нямаме хора от контингента. Общо взето това са ми наследствени имоти и реално почти всички наоколо ме познават. Имаме някакви родински връзки, всичко се знае общо взето. Кой минава къде отива, но при всички положения, ако се наложи винаги, бих могъл да намеря начин за опазване на продуктите на дърчета. Другото, което е замислял ли си се, ако ще се разширяваш, ти си тук в Троян да има сега около Казанлък има много големи оръхови градини, които постеят напоследък и част от тях са купени, част от тях на си никой не се грижи за тях. Дали в България няма наследство такова старо, което да може да вземеш и да... Ами... Ма там, сортове зависи там. Значи тези дървчета, които аз ще сложа, понеже са по-рано плододаващи, на тях ние се позволява да става такива огромни, за да бъде по-лесно прибирането на реколтата и съответно повече дървчета да бъдат поставени в един декар. Докато старите оръхови насаждения са огромни разстояния, огромни дървета, трудни за събиране, трудни за всякакви процедури и изключително. И поради стари сортове са вече разболели. Просто сортовете, които съм избрал за по-интересни за портал. Ами, по принцип, когато разговарях с собствениците на градини, те ми разказаха и най-вече с агрономите, че ако искам да си изхранвам семейството с това нещо, са ми нужни едни 15 декара отглеждани точно по начина, по който те ми казват. От там нататък за закупуването на машини, офертата, която имам от повечето градини, е в рамките в момента на 5 лева. Те ми прибират цялата реколта и изваждат ядките и ми ги връщат в пакетиране на големи количества. Сега, може би едно отвояване на стопанството би било оптималния вариант, за минималния вариант за закупуване на тия машини за обработка на яд. Има много неща, с които може да се инвестира, за да ти спестят време и да увеличиш на сърдия. Просто аз се концентрирах към минимума, който е достатъчен, за да започна. Последната редица, госпожа Шила, президент на Фондация Америка за България, вече е при нас. Така че да й кажем добре дошла. И да продължим следното по последните три презентации.